Здравейте! Започва денят на живо. Днес ще си говорим за бъдещето, за климатичните промени и за ядрената енергетика. Мой гост е професор Янко Янев. Здравейте, професор Янев! Здравейте! Може би най-подходящия събеседник по тази тема или може би най-интересния? Дай Боже да бъде интересно! В края на 2019-та пристигнахте, вие живеете във Виена, пристигнахте за кратко в България. Често ли идвате тук? Да, аз съм в България почти всеки месец или веднъж на два месеца по най-различни поводи. Дали това ще бъде нещо свързано с енергетиката или по лични поводи. Но, аз съм си българин и оставам българин, независимо от това къде живее. Да кажем няколко думи за вас. Завършил сте Софийския университет, специално с радиохимия. Вие сте човекът, който е правил замерванията след аварията в Чернобил и сте предупреждавали властта, така ли беше? Аз останах един от малкото хора, те колегите, за съжаление, Бог да ги прости, някои от тях си отидоха, но ние бяхме тези, които на 1 май открихме, заедно с колегите, разбира се, от физическия факултет, радиоактивното замърсяване, което попадна в България по стечение на уникални метеорологични условия. И разбира се, след това... Веднага предупредихте властта. Разбира се, ни наред. Не, напротив, тя властта се изпрати част от хората. Имаше такива едни момчета в кафяви костюми, които стояха в лабораторията в първи момент, задаваха странни въпроси. А на следващия ден попитаха какво да правим с моето дете или с вкъщи. И ние им давахме съвети. Разбира, всичко това беше... А с другите деца? А другите, които ги изведоха на манифестация? Всичко беше... Вижте, Чернобил е едно странно събитие, което от една страна е една голяма технологична авария, от друга страна е политическо събитие, което изигра огромна роля и в самата структура на Съветския съюз и поведението, в което... И разбира се, у нас, нали, този, как да кажа, етап на гласност, на началото на демокрацията беше част от Чернобил. Ние седяхме на ъгъла на университета и събирахме подписи за гласност и така нататък. Вижте как изглежда препятствие все още. Което... Как изглежда препятствие още е друга тема. И ще ви кажа защо. Защото след аварията в Фукушима, която е също една голяма технологична авария, японското правителство почисти всичко. В препят се държат три сгради, за да плашат хората, не ги мърдат. То отдавна би могло да бъде... Ма кой ги държи, защо ги държат? А това не питайте мене кой ги държи, защо ги държи, защото ако там правителството беше правилното правителство, щеше да почисти тези неща, нали? Както в Япония беше всичко почистено и в момента доверието до известна степен вече започва да се връща в атомната енергетика. На някой му е изгодно да демонстрира всичкото това нещо, да получава пари от западните страни най-вече, нали? И така вече 30 години този процес върви. Не могат да бъдат почистени две сгради. Извинете ме, то е несериозно. Но това се прави, как да кажа, айде да не кажа думата да се плашат хората, но по някакъв начин да се показва колко е зле, видите ли, затова дайте пари ние да го решим този проблем. Много интересен събеседник сте. Много неща може да кажете от началото на прехода, но понеже 2019 отбелязахме 30 години, преход. Кажете, до 89-та България готвеше ли се за участие в евентуален ядрен конфликт? Да. Вижте, България по стечение на обстоятелствата, така ми се случи в живота, след школата запасни офицери попаднах в ракетното поделение на Първа армия. Ние имахме ракети, които можеха да стрелят на 300 км, можеха да носят до 50 килотона ядрен заряд. Сега, били ли са ядрените боеголовки или както те тогава, нали, ядрените глави, дали са били на българска територия или не, не мога да твърда с гаранции. Знаех, че на 6-я час те трябваше да бъдат предоставени на съответните поделения. Ами естествено, като сме част от Варшавския договор, то ние сме част от общата стратегия на Варшавския договор и се готвим за съответната война в случай на нападение на НАТО. А ние бяхме гранична държава. Турция, Гърция от долната страна са НАТО. Ние трябваше с съответните ядрени удари да закрием танкодостъпните направления. Много е интересно това нещо, ако човек тръгне да се връща. Това е друг разговор. Би било много интересно. Да кажем още някои неща за вас. Били сте заместник-председател. По време на прехода всъщност оглавявахте Комитета за използване на атомната енергия за мирни цели 6 години.
Комитета за атомна енергия за мирни цели е много интересна организация. В момента ние разполагаме с Агенция за ядрено регулиране. Значи това е контролен орган. Комитета за ядрена енергия беше атомната комисия на България. Комисията за атомна енергия на България, която имаше най-разнородни функции, в това число и развитие, и наука, и изследване, и разбира се, регулиране на ядрената програма. Така че... След това обаче заминахте за Виена, тук някак сякаш не ви оцениха. След този председателски пост се върнахте в Софийския университет, но не бих казал... ви беше тясно там. Те ли са те оценили или не, това не е съществено. Добре, да кажем, били сте заместник-председател на борда на управителите на Международната агенция за атомна енергия, вице-президент на Третия комитет на ООН по договора за неразпространение на ядреното оръжие, председателствал сте международни конференции на G24, групата Консърт на контролните органи по ядрена безопасност в Европа, член сте на Нью-Йоркската академия на науките, на Американското европейско ядрено дружество, автор сте на повече от 150 научни публикации. Всъщност, преди Ирина Бокова, вие бяхте най-високопоставения български служител в агенции на ООН, нали? Да, Ирина, очевидно, като генерален директор на ЮНЕСКО е най-високопоставения служител. Разбира се, в момента, дали Международния валутен фонд е част от, така, от структурите международните, защото там имаме президент на Международния валутен фонд, това, което сега заема българка, е също невероятен престиж за държавата. Но какво да ви кажа? В международните организации те разглеждат, от една страна те разглеждат като страна, която е малка, значи не влияе съществено върху международната политика, но от друга страна, от това как ни, какво поведение ще вземем в тези организации е изключително важно. И когато става въпрос за ядрената област, за нас е особено важно ние да бъдем добре представени в Международната агенция за атомна енергия. Да бъдем прозрачни там, да знаят какво правиме в България. Да бъдем представени сега вече като държава, която е променила геополитическото си, как да кажа, принадлежност, геополитическата принадлежност, ние трябва да бъдем член задължително на Агенцията за ядрена енергия на G24, в която е в Париж. Слава Богу, дочувам вече, че сме направили съответните стъпки да бъдем кандидати и да бъдем членове там. Защото всички останали източноевропейски държави отдавна са там. И Полша, и Словакия, и Чехия, и Унгария. Нали? Защо ние се бавим това, не знам... Там няколко стотин хиляди долара не са, членския внос не са това, което трябва да ни спира. Но... Добре, след като очертахме специалист от какъв ранг сте, помогнете ми, моля ви, да се ориентираме в един от най-големите в момента вижте, европейски въпроси. Вижте, ако трябва да кажа с най-кратко, значи аз съм минал през всичките етапи на развитие от академичен човек, преподавател университетски. Между прочим, в момента също съм професор в Московския инженерно-физически институт МЕФИ и чета лекции там. Най-простото нещо, като си гледам така изминалия професионален път, аз съм ядрен политик. Ядрен политик. Добре го казахте. Като ядрен политик. Кажете сега, след подписването на зелената сделка за Европа, какво бъдеще можем да очакваме за ядрената енергетика? Каква е позицията на Франция, Германия и Великобритания? В този триъгълник как се разполагат интересите в момента? Вижте, ядрената енергетика в Европа е един такъв сложен за обяснение проблем. Сложен, защото държавите, двете държави, които са притежатели на ядрено оръжие и са постоянни членове на Съвета за сигурност, Франция и Англия, при тях концепцията за да продължат да развиват ядрена енергетика има не само икономически потенциал, тя си е чисто стратегическа. За да поддържат ядрените си специалисти, да поддържат ядрения си арсенал и така нататък, и така нататък. Да не навлизаме в тези подробности. Много от държавите в Европа в последните години взяха под въздействие на зелените партии, взеха странни решения, казвам ги странни, тъй като те не оценяваха, че ядрената енергетика е безвъглеродна. Сега в момента ние вървим към една безвъглеродна Европа, Европа на възобновяемите източници, но за съжаление възобновяемите източници са такива, които днеска работят, утре не работят, през деня ги има, вечерта ги няма. Слънчевите батерии работят между 10 часа сутринта и най-много 3:30-4 след обяд. Разбира се, сега в момента говорим за мощни акумулиращи системи, дай Боже това да се случи. Нали, ако трите големи държави, които определят принципно политиката на Европа, да кажем Франция, Англия и Германия, това са и
икономическите гиганти европейски, ако един от тях, Германия, тръгна да променя своята енергийна система на цялата страна, това, което те наричат енергивенде, изменението на енергията, подхода към това, и се отказват от ядрена енергетика, другите две държави, колкото и да изглежда странно, Франция имаше едно поведение леко уклончиво, да, малко ще намалим, защото Франция... Това обеща Макрон, да, обеща да намали. Преди един месец президента Макрон разпореди на EDF до 10 години да построят 6 нови блока от европейския реактор. 6 нови блока по 1500 мегаватт. Значи не се спазва предизборните обещания. Това какво спазва, какво не спазва е негова тема като политик. Нали? Той ще си носи съответната отговорност, но те видяха, че няма как да вложиш огромно количество възобновяеми източници, без да имаш сериозен базисен товар. За сега базисният товар са въглища и газ, а ако искаме да декарбонизираме икономиката на Европа, там трябва да се вмести ядрената енергетика. Едната голяма държава го показва. Втората голяма държава, Англия, тя има, може би, най-добрата разписана стратегия за замяна на съществуващите блокове с нови. Нали? Разбира се, пак на, как да кажа, пазарен принцип, поканиха инвеститори. Китай, може би, ще инвестира най-вероятно в Hinkley Point C и така нататък. Нали? Но те имат съвършенно ясна перспектива, че ядрената енергетика ще бъде част от тяхната енергийна система. Сега, не искам да говоря за държави като Австрия, Дания и други, които, нали, Дания е една от най-въглеродно замърсяващите държави в Европа, тъй като основно работи с въглища и газ. Източна Европа, като погледнете, Унгария ще строи нови централи. Чехия твърдо на Дуковани искат да заменят 4-те блока с нови. Полша иска да построи 6 нови ядрени блока. Дали ще стане или не, това е друга тема. Нали? Ето ние ще строим Белене. Какво повече да кажа? Източна Европа категорично, не говоря за Украина, която в момента експлоатира 15 блока, 1000 мегаватови, иска да разширят Хмелницката станция и така нататък. Германия обаче казва 2022 приключваме, да, с ядрената енергетика. Да, така е. Германия... Това не са ли две различни концепции, френската и германската, за развитието на Европа? Вижте, Германия казва така, аз ще променя енергийната система така, че тя да консумира по-малко, т.е. нали, как ще решат въпроса с липсата, нали, на безвъглеродни базови товари, защото добре, хубаво, ще заменят нали, въглишната енергетика потенциално с газ. Ама газа и той замърсява. Значи не трябва да си за... газа е въглероден източник. Верно, че замърсява три пъти по-малко, отколкото въглишната централа с въглероден диоксид. Така че този въпрос остава, все още остава да се види. Професионалистите в Европа казват, интересно е подхода на Германия, ма дайте да видим дали ще се случи и колко ще струва най-вече. Защото ако една Германия може да си позволи, ако германският потребител на електроенергия може да си позволи дори и в момента да плаща 28 евроцента, това са колко? Почти 60 стотинки на киловатт час. Ако го кажете в България 60 стотинки за киловатт, ще ви гонат от тук до надежда ще ви бият за такава цена. На следващия ден всички ще бъдат на улицата. 60 стотинки за киловатт час. Е, германският потребител, аз съм, да кажем, такъв там, ако живееш, горе-долу му понася това нещо. Нали? Сега, как ще се случи е въпрос на време и да го видим. Нека да го видим дали ще се случи. Това, че всички държави трябва да тръгнат и не да заменят централа за централа, да направят концепция. Каква да бъде енергийната система на България? Ако ние трябва да затворим въглишните си централи... Да, специално ще говорим за това. Обаче, да поговорим още малко за Европа. Зелената сделка... Някои казват, тя ще направи неконкурентно способен целият континент, ако наистина бъдат изпълнени условията, които договориха. И да, и не. И да, и не. Испания. Вижте, зелената сделка, Европа е почти единственото място в света, където ние сме задължени да плащаме така наречения данък за емисиите. Нали? Това не прави Европа по-неконкурентна. Зависи колко иновационно ще подходи Европа към начина, по който се управлява мрежата, начина, по който се управлява една нова енергийна система, в която стоят и вятъра, и слънцето, и ядрените централи, тъй като това е, според мене, оно и което трябва да се случи за Европа. Нали?
Вижте, че почти всички страни, вземете дори Белгия, вземете Швейцария, вземете Испания, които си взеха такива едни странни решения по действие на левоцентристските правителства, защото когато у нас е ляво, когато е било ляво, дайте да строим ядрени централи. Наопак и на всичко ние сме точно така обратното. Но когато се управляваха левите партии в Европа, те взеха всички такива едни странни решения, че край ядрена енергетика ще я спираме, вижте какво правят германците. В момента всяка една от тези държави, които споменах, всяка казва, абе дайте да го отложим, да удължим живота на съществуващите централи, за да видим какво решение да се вземе. То решението е повече от ясно. Ако ще декарбонизираме, няма базов източник, който да е такъв, който да може да задвижва индустрия, да задвижва всичко останало, каквато е ядрената енергетика. И Европа и технологично, и научно е много, много компетентна в това отношение. Сега, обърнете внимание на последното нещо. Последък се появиха няколко съобщения, които са много интересни. Едното е в лабораторията в Айдахо в Съединените щати. Преди няколко дена се разговаряше, имаше съобщение за Англия. Нови технологии, нов подход при термоядрената енергия. Значи, ако ние сега строиме в Кадараш големия ИТЕР проект, нали, където плазмата ще се стабилизира под форма в магнитно поле, в тороидално магнитно поле, сега по съвършено друг начин подхождат инжектиране на бор, инжектиране, нали, друга концепция за ядрена енергетика, която казва, че до 25-та година те може би ще произведат термоядрен реактор, далеч по-малък, далеч по-ефтин. Никой не можеше да си представи преди 30 години, както казвате, в началото на прехода, ние се разхождахме с един такъв грамаден телефон, с който доктор Тренчев говореше с профсъюзите, нали, ама тъй такъв голям. В момента имаме в джоба си телефон, миниатюрни. Който... Не, той не само, че е миниатюрен. По капацитет, по мощност на електронно-сметачна машина, айде така да го кажа, той е далеч по-мощен от всичко, което имаше в Централния институт за научно-техническа информация на време. Нека да спрем за кратко за реклами. След малко продължаваме с възможните решения за България. Продължавам разговора с професор Янко Янев, който е директор на Института за управление на ядрените знания във Виена. Професор Янев, преди да започнем разговор за възможните решения за България, нека чуем какво каза премиера Бойко Борисов в Стара Загора няколко дни преди Нова година. Зелената сделка, така както се нарича, никой не искаше да нарича в Брюксел с истинските имена. На практика това означава 2300 година нулеви емисии. Това означава да няма въглища. Сега ние успяхме и с поляците, и с другите да се пребориме по ядрената енергетика, да влезе в пакта за зелена енергия. Мисля, че поне 10 години имаме Мегдан да измислива какво да правиме. Но който си мисли, че след 2300 година в Европа, ако нещо друго не стане, нали? Все пак говоря за днес, това, което се приема, тази зелена сделка и зелените, които правят, и още повече, като има толкова много държави, които затвориха мините, затвориха въглишната индустрия, и то от големите държави, на Великобритания. Много разумно, много трезво и в същото време твърдо да устоиме колкото може по-дълго, защото имаме ресурс от въглища да се ползва и да мислиме какво ще правим след това. Тежки решения предстоят пред българските политици и трябва да ги вземат тази година. Дали да затваряме въглишните централи, какво ще правим с енергетиката от тук нататък? Вижте, не е лесно. Не е лесно да кажеш, дайте ще затворим въглишните централи и ще ги заменим с вятър и слънце или евентуално с ядрена енергетика, защото и сега България съществено до голяма степен разчита на централите си на въглища. Нали? Преди, може би, половин година
ме бяха поканили да изнеса лекция пред Асоциацията на индустриалния капитал в България. И тогава се разгледа, там дискутираха този въпрос, но какво ще правим, 20 хиляди, там колко хиляди души, работници и така нататък. А аз им казах, вижте, спомнете си как затвориха трети и четвърти блок. Когато Европа, знаец Козлодуй, когато Европа тръгне в политическо направление на някъде, не я интересува за тебе. Тя ще върви натам, а ти се подстройвай и се адаптирай към това, което се случва в аспект, в който е изгоден за тебе. Това, че Европа ще затвори въглищата, е повече от ясно. Всяка държава кога и как. Много смятат, ама Полша няма да ги затвори. Полша иска да построи много голямо количество атомни реактори. Германия сигурно ще ги затвори, въпреки че и при тях има този социален проблем, нали, в руския басейн. Има хора, работници, миньори и така нататък. Но те тръгват да решават този проблем. Да ги преквалифицират тези хора, да им дадат друго работно такава. Ето, например, сега в момента дайте тези хора да ги превърнем в хора, които ще възстановяват отново природата там. Погледнете Марица Исток. Това всичкото трябва да се рекултивира, да се възстанови и така нататък. Те хора ще имат работа. Нали, това е, което трябва да направим. А какво трябва да вземе България като решение? Аз не виждам друго, след като ние 40 години експлоатираме атомна енергия и слава Богу, и дай Боже, я експлоатираме безопасно, разумно и така нататък, и тя е допринесла невероятно много за България, ние този момент да зарежем всичкото това знание, този опит, който сме натрупали, и да тръгнем на друго. Съседна Турция, която като икономика ще ни изяде, както се казва, нали, тя строи атомни централи. Съседна Турция. А ние, които 40 години ги експлоатираме, ние сме една светлинна година напред, преди те да стигнат до дереджето, на което сме ние. В тази област говоря. Така че за мен е повече от ясно, че ние трябва да стабилизираме нашата ядрена програма. Дали това ще бъде с построяването на Белене, а то друго в момента няма. А в последствие, нищо чудно, след повече години, след 20 години, да заменим и козлодуйските блокове с нови, по-модерни или други, да кажем, от тези малките реактори, които в момента са много интересни. Това е бъдещето на България. Разбира се, съвместно с вятъра и слънцето, доколкото те могат да помагат при определени часове от деня. Нали, ние водния си капацитет сме го каптирали почти целия и у нас водата е друг важен ресурс, еквивалентен почти на златото. Нали, защото измененията на климата, които се предвиждат и които се случват, водата ще бъде един от най-ценните ресурси. Къде има вода? И ние тук това нещо трябва да има, как се казва, национална политика по водата. Как да съхраним водата на България. Разбира се. Сега в момента се занимаваме с пернишкия случай. Някой не си свършил работата, някой чак сега разбрал, че била построена през 50-та година. Аби Аланколо вчера не знаеш ли, че това е строено 50-та година? Да, но не светна лампичката, колко важна е водата. Тя лампичката светва, като се случи нещо. Докато не се случи нищо, лампичката не светва. И това е, за съжаление, у нас, как да кажа, често явление, но това е истината. Добре, не закъсняхме ли с Белене? Докато се лутахме, и дали да, там не. Да се строи, дали да има нов блок на площадката на Ескозлодуй? Белене има много така, как да кажа, интересна история. Белене планирам за 6 блока, пък след това ги намалихме на 4. Сега са 2, но площадката е направена за 4 блока. Тя е на приливи и отливи, беленската история, но в момента, как да кажа, в момента яйцето дойде там, където трябва. Дойде яйцето и ще трябва да вземе решението, а то решението на практика е взето. Аз съм слушал и премиер, и много хора казват, че нямаме друг избор. Да не говорим за това, че ние сме, как да кажа, похарчили сумати пари и тези пари по някакъв начин трябва да ги върнем. Единственият начин да ги върнем е да гарантираме на българския гражданин, че той ще има стабилно електроснабдяване, защото съвременното общество, аз продължавам да го говоря и да го говоря, ние сме електрическо общество. Ако тока спре, спира транспорт, спира индустрия, спират болници, спират банки. Нали? Нямаме право на такова. Нали? Защото в момента в света са няколко парадигмите, които ще движат света в следващите, може би, 50 години. Едното е изменението на климата. Нали? Мнозина у нас, в това число и умни хора, казват, ама такова нещо няма. Да, някой казва, това се превръща в новата религия. Има и такъв нюанс на превръщане, но обърнете внимание.
Ние сме на 10 години от така наречената точка, от която няма връщане назад. И ако ние сега не се вземат политическите решения, защото иначе технологичните решения, инфраструктурата и така нататък, самото инвестиране е по-сложен процес и по-бавен. Даже сега да кажем да строим Белене, ще ни трябват 8 до 10 години, докато то тръгне. Нали, през това време може би ще работят и Марица Исток, но за тия 8-10 години трябва да промениме мисленето не само, а да промениме и инфраструктурата и енергетиката на България. Второто нещо, което движи света в момента е технологическата революция и иновациите. Революцията на технологиите, които ние оставяме настрани. За съжаление, оставяме настрани, защото у нас ние се радваме, когато някой ни построи завод за производство на фарове. Верно е, няма лошо, откриват се работни места, но ние сме, как да кажа, ние сме наемни работници, изполичари. Дават ни да произведеме нещо. Дали това ще бъде завод за, нали, за фарове, за Мерцедес, или ще бъде даже леки коли да се сглобяват, ние ще бъдем работниците. Ние няма да бъдем тези, които проектират новия модел на Мерцедес, що той се проектира някъде на друго място. Добре, какво става с ядрените специалисти? България имаше много добре подготвени ядрени специалисти. Ето това е също една територия, в която ние направихме какви ли не глупости, само и само да можем да не сме на лидиращо място в това отношение. Да не говорим за, как да кажа, за, ако щете, вземете дискусиите в парламента, каква зла била атомната енергетика, как тя щела да унищожи държавата и така нататък, се стига до това, че бяха понякога, имаше случаи, в които се арестуваха инженери и им се взимаха компютри. Нямаме политика в тази област. Аз винаги казвам... Какво става за специалистите? Бягат ли на Запад? Отиват ли в по-големи централи? Вижте, ядрените специалисти не са много от тези, които са отишли. Имаме хора, които отидоха на Запад. Но когато си специалист по ВВР технология, разбира се, ти можеш да отидеш да работиш. Някои отидоха в Южна Африка, някои отидоха в Франция, в Канада. Но едно от нещата, например, в проекта Белене е да събере всичките тези специалисти обратно в България. Как да се случи? Много просто. Много просто. Те всичките ще се върнат. Създайте, започнете проекта, създайте съответните, как да кажа, елементи на този проект, групи, които този отговаря за това. Нали, аз не виждам причини, защо много от специалистите няма да се върнат. Но съществените специалисти са тук в България. Те са в Козлодуй, те са в съответните инженерингови фирми, нали, в организациите, които са част от тях са в Агенцията за ядрено регулиране. Ние, това, което другите нямат в момента, и то, ето, вземете една богата държава, Абу Даби, нали, Обединените арабски емирства, които строят в момента два и още два реактора, там 97% от специалистите са чужденци. Те нямат национална компетентност по този въпрос. Ние сме съвършено друга държава. Ние сме 40 години напред. Нали, трябва да го използваме този потенциал. Ние имаме ядрено знание. Въпросът е дали не го губим. Естествено, че го губим, защото голямата част от специалистите, тя България има ли програма за съхранение на знанието? Ами, не бих казал, въпреки че в Козлодуй правят някои опити, поддържат част от старите специалисти като ментори на по-младите колеги и така нататък. Но това трябва да бъде национална програма. Това трябва да бъде направено с, ако щете, с съответното решение, с съответното финансиране. Тъй като ние ще бъдем ядрена държава, вън и независимо от Белене. А Белене има няколко ключови роли, които то ще свърши. От една страна то ще се появи като новата базова централа на България, която е невъглеродна. Но самия процес, тези 8-10 години, когато Белене ще бъде построено, ние трябва да направим революция в инженерното образование на тая държава. Да вложим огромни средства, за да се получат новите инженери. Една атомна централа, 10% от персонала е свързан с ядрените знания.
Останалите 90% са всякакъв вид инженери, електрически инженери, механични инженери, химически инженери, строителни инженери и така нататък. Тоест цялото инженерно образование на България, ако Белене тръгне, а то трябва да тръгне, това означава ренесанс на инженерното образование в България, защото тази централа ще поеме много хора и чрез финансирането на централата ние бихме могли да захраним, както се казва, и останалата част от българската индустрия, която в момента, обърнете внимание, тя плаче, че нямало инженери в България. Нали? Оплакват се всички от тази асоциация на индустриалния капитал, не знам кой си и така. Така че нещата трябва да ги разглеждат комплексно. Тези, които вземат решенията, трябва да погледнат на Белене. Не като дайте, защото Белене ще замести Марица изток. Това е най-малкото, което то ще направи. Белене може да реновира подхода на България да се превърне в държавата на иновациите, държава на как да кажа, на икономиката на знанието. Защото икономиката на производството е нещо, което е в миналото. Независимо от това, каквото и да се опитаме да произведеме, Китай ще го произведе по-добре от нас и по-евтино. Нали? Това е истината в момента. Една малка държава като нас трябва да намери своето място в икономиката на знанието, добре, която е икономиката държавата на бъдещето. И с колко трябва да участва в този проект? В края на 2019 беше определена шортлистът от фирми, които кандидатстват. Но какво трябва да бъде участието на държавата? Дали само да се грижи за кадрите или да има и по-решаващата дума? Вижте, това ще го решат тези, които как и по какъв начин тя държавата вече участва, след като е похарчила парите за да подготви площадката. Това е за подготовка на една площадка за ядрена централа. До момента на първия бетон кубически метър излят, обикновено се харчи към милиард до милиард и половина. И всичките тези, които казват, ама тук много пари са поарчени, пък нищо не се вижда, ами така е навсякъде. Гледал съм го и в Тексас, гледал съм го и на други места. До изливането на първия бетон почти милиард се харчи. Нали? А държавата освен това е купила и оборудването. Освен това е лицензирала и проекта. Всичките, цялата научна и инженерна дейност да се лицензира проекта, в това число всички анализи по безопасност да бъдат направени, това струва страшно много преди да започне самото. Оттам нататък започва самото строителство. Каква ще бъде ролята на държавата? Ами то ще се оцени чисто, как да кажа, финансово, икономическо, от стратегическа гледна точка. Какво искаме в тази централа да правим? Турците, вижте, турците казаха, построете Акую и ние ще ви гарантираме цена на тока за 15 години. След 15 години, не знам, ще я изкупуват ли обратно тази централа, ще има ли, как се казва, строй, експлоатирай и предай обратно, т.е. да си изкупи. Ние, централата ще бъде най-вероятно собственост на компанията, която ще я построи, която ще привлече инвеститори. Каква ще бъде ролята на България? Ами трябва да бъде така, че да не сме безгласни букви, защото от многото приватизации в България, в най-различните такива икономически подходи, които бяха взети, в някои от тях има някакъв български представител, който стои за парламент, там и не е ясно каква му е ролята. Два въпроса, в ядрената енергетика не можем да бъдем за парламент. На българска територия се строи ядрен обект, ние трябва да бъдем точно такова участие, което да можем нашата отговорност да я носиме правилно. Два въпроса, които много вълнуват хората. Първо, сеизмична зона ли е Белене? Има ли опасност? Гледайте сега, вие утре, ако каквото и да каже, някой ще каже, той пък нищо не разбира, той не е сеизмичен инженер или не е такъв. Анализите, които са правени, единственото, което аз мога да кажа, е това, че всичките анализи, които са правени и които бяха потвърдени и препотвърдени от Международната агенция за атомна енергия, където участваха значителен брой международни специалисти и то на листни хора, е, че централата в Белене е в напълно нормална зона от гледна точка на сеизмик. Та, моля ви се, вземете Фукушимската централа. Построена е в два пъти или може би повече, 10 пъти по-сеизмична зона от нас. При земетресението централата в Фукушима напълно издържа. Нали, сеизмична зона... Тя не издържа на цунамито. Тя не издържа на цунамито, което има... Не е ли било предвидено?
И да, и не. Тя е дълга територия. Там има грешки при самото строителство, защото ако централата е била вдигната на още 10 метра по-високо, но това означава по-нататъка повече разходи за охлажданите. Но това е друга тема. Добре, другия горещ въпрос е отработен. Така че сеизмиката на площадката на Белене е напълно отговаря на международните изисквания. Е това, което мога да кажа. Отговаря на международните изисквания. Разбира се, проектът е съобразен с тази сеизмика. Проектът е съобразен с тази сеизмика да издържи на земетресение от 7 и повече по скалата на Рихтер. Така че аз специално не се притеснявам от това, тъй като може да се притесняваш, ако имаш проект, който не отговаря на сеизмичните изисквания на площадката и след това да кажеш, о, какво се случи. Другия голям въпрос. Какво се случва с отработеното ядрено гориво? Ние до сега не го съхранявахме при нас, но вече трябва да го съхраняваме на българска територия. Това не е ли много опасно? Не. Вижте, отработилото ядрено гориво е, т.е. така наречения край на ядрения горивен цикъл, на закриването на ядрения горивен цикъл, е също въпрос за национална стратегия. Когато ние, това е централа, която е руски проект, нали, и харесва ли и не ни харесва от геополитическа гледна точка, ние сме свързани с автора на проекта и с производителя на ядрено гориво. Ако ние купуваме гориво от друг производител, нас трябва да ни е пределно ясно, че в този момент ние трябва да му зададем въпроса. А ти това гориво ще го вземеш ли? Ще го преработиш ли? Ще редуцираш ли обема, за да можем да го съхраняваме? Безкрайно малък обем на наша територия или ние ще трябва да мислиме, да кажем, за някакво подземно хранилище? Появиха се някакви идеи, че можем да купуваме за новата централа гориво от Америка, от Съединените американски щати. По принцип може, друг е въпросът дали трябва. В крайна сметка това е пазар, нали? И има две неща, които характеризират този пазар. Цената на горивото и неговите качества и какво става с него след като то премине веднъж през централата. Когато ние гледаме горивото, което купуваме от Русия в момента и преднавремето купувахме от Съветския съюз, то ние го връщаме, за да се затвори горивният цикъл в Русия и, нали, съгласно новата конвенция, която според мен е, аз съм бил винаги против тая конвенция международна за отработилото гориво, че трябва на собствена територия да го правиш. Аз съм почти убеден, че в бъдещето сигурно ще се създаде европейски общ подход по този въпрос, тъй като всяка държава е безумие да го плаща това нещо, като може да бъде направено, да кажем, регионално. Но в Русия ние имаме определени преимущества, когато ние го връщаме горивото и не се занимаваме. Сега в момента строим сух склад, нали, той част от него може и да работи вече. Не съм се интересувал. Много неприятна авария. Това е строителна авария, паднала там някаква скеля. Не дейте, не бъркайте това с, нали, то не дай си Боже да се случи нещо в атомна централа. На следващия ден всички агенции ще говорите в атомната централа, така, какво се случи, ами един си запали цигарата на криво. Времето приключи. Беше интересен на този разговор, професор Янев. Надявам се, че ще гостувате при следващото винаги в с удоволствие много разговарям. Канал 3 ми е един от любимите. Много благодаря. Това беше Денят на живо. Желая ви спокойна вечер.